Малко се заговорих тук с един от колегите, с който стрелях вчера в една група. Прекъснах клипа. Симо днеска се представи доста добре, според всички дори. Максималният резултат от нашата група сутрешната сесия е 36 точки. Той успя да направи 33, което е впечатляващо при тези условия, които са днес. Е просто много добър резултат. Всички го твърдат, не само аз. Отиваме към следващата позиция. Интересното е, че се използват и куртки за спортна стрелба. Разбира се, не са стегнати, но малко ми е странно, не знам. Позиция прав. Виждам един щаец с късен приклад дървен. Оптиката не е Шмидт и Бендер, ако някой си мисли за летицата. Не мога да кажа какво е, но просто не я виждам хубаво. Следващата мишена е разположена около 29 метра по спомен, но няма как да снимам от тук. Ето и Андреш Факете, мора унгареца. Мишените ги стреляхме по номерация, от дясно наляво си бяха наредени. И 26-та мишени са тук. Между другото, рано са изпратили свой отбор. Не съм говорил с никой от тях. Просто не е възможно при наличието на 150 стрелци да контактуваш с всички. Прави впечатление, че ИВ-2 се използва доста като пушка. За разлика от Морско, където най-популярна беше Штайер, може би около 30% от пушките бяха Штайери. Ето Файнверка П-70 с Шмидт отгоре. Има достатъчно време да седа и да чакам някой да свали мишена, пък и при тези условия не се случва на всеки да сваля. Пропуск. Като доказателство за думите преди малко. – 21 и 22. Вчера тук имаше две страхотни сърнели, но явно някой не е имал какво да вечеря и ги е взел. Обрал ги. Номер 19 и 20. LG 300. Тази е лесна мишена. Просто не може да се пропусне. Позиции 17-18. Отново Ева.
интересна позиция. Като казвам интересното е това, че 10 метра от позицията почва гората и вътре е почти безветрено. Виждат се множество грешки на колегите, които са давали голяма корекция в ляво, тъй като по принцип вятър е ориентиран от ляво и съответно са допуснали грешки. Батерията почва да свършва, надявам се да завърша трасето. 15 и 16. Долу ниско в храстите, леко се вижда в средата на екрана и там на дървото отляво, където е дървото отляво е монтирана мишената. Няма да мога да обхвана. Ето бърз преглед на началото на трасето. Цялото е поляна, стреля се по този бор. Сега ще се опитам да не свърши батерията, да ги обхвана и тях. Ето и двете мишени. Там отново има уловка, защото и двете мишени са подветрени и не подлежат на голяма корекция при вятър. Трябва много прецизно да се прецени дистанцията и по-малко от обичайната корекция трябва да се даде. Позиции 11 и 12. Далечната е долу на земята, отдясно на дървото, близката е на самото дърво. Хванати с колан. Повечето от мишените са монтирани с колан, вероятно да не се нараняват вековните дървета. Дали са вековни не знам, но са доста възрастни, като ги гледам. Номер 10. Интересна позиция. Имаме горе на дървото една мишена. Около 18-20 метра, не повече. И долу под бора имаше една много интересна. Ето там в дъното се вижда, между оградата и стълбата точно. Продължаваме нататък. Дано завършим филмчето. Позиции 7-8. Ето ги двете мишени. Най-вдясно и най-вляво се виждат. Тук също има една ловка на пета мишена конкретно. Днес успях да я сваля, ако не се лъжа. Трябва да видя по протокола. Но е на много коварно място. Точно зад, не знам какво е това нещо, метално с решетки, нямам никаква идея. Може би е покрита някаква дупка или канал или нещо такова. Но оттам вятъра си играе с колегите и се получават пропуски. Ето го и втори коридор. Близка мишена. Единствено сложена според мен да се обърка някой евентуално с превъртане на тумблера и последваща грешка. Там виждаме една мишена, която беше на около 30 метра. Гаргата, която се вижда вляво на екрана. 25 мм. Изпитание в този силен вятър да се свали тази мишена. Наистина изпитание. И отиваме към първа позиция. Едно и две. Тук сме от коляно. Едната е на дървото, на клоните на дървото закачена. Другата е преместена. Вчера беше на самото дърво. Днес е преместена в ляво и по-назад. Си спомняме трезво. Това е зоната за прострелка. Почва от тук и свършва малко преди колите точно, които виждате. Ето ги там листовете. Листовете представляват, може би, хартия с височина около 80 см, широко около 50 см. Това е зоната за прострелка. Започва от тук и свършва някъде преди колите.
от сорта на 40-45 метра, не повече, като ширина. Ето ги мишените. Прави впечатление както днес, така и вчера нямаше разположени наблизко мишени за прострелка. Първите мишени са след 35 метра, 35, 45, 40 и 50 също има, доколкото виждам. Приблизително ви казвам, не съм ги мерил дистанциите. Листовете с размер приблизително 80 на 50 см. Доколкото видях през оптиката, червени точки, нарисувани на ръка, с диаметър приблизително 25 мм. Батерията вече свършва, почти съм сигурен. Това беше пълно сутринта, беше пълно на обяд, когато дойдоха майсторите за втора сесия. Ето го и едното място тук, близко до прострелката. Това е от Уестън парк за сега. Вятъра е направо ужасен. Вишината беше на 46-8 метра, нещо такова. Пропуск. Вятър е ужасно силен в момента, но там в гората като че ли има коридори и е тихо.